Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси Ивайло Симеонов се интересува от това на какво се дължи не особено доброто представяне на Дани Рикьярдо от началото на сезона и ще успее ли той да запази мястото си. И темата с представянето на Дани остана особено така актуална, шумна около Гран Прix на Монте Карло, мисля, когато Зак Браун каза, че независимо от факта, че той има договор с Даниел за следващия сезон 2023 година, винаги има клаузи, винаги има възможност един подобен контракт да бъде разтрогнат, ако резултатите не са онези, които би трябвало да бъдат. И веднага се заговори за това, че той най-вероятно ще бъде освободен или нещо подобно, но първо резултатите в следващите няколко състезания се подобриха значително и според мен той отиде да работи на симулатора, някакси повече свикна с колата, започнаха да я настройва така, че той да се чувства по-добре. Сега, какви са причините за това той да не бъде на нивото на Ландо Норис и тази година, и през миналата година? В крайна сметка Ландо някъде до Азербайджан беше взел 80%, даже над 80% от точките. Трудно е наистина да се обясни. В някаква степен всичко зависи от това, че конструкцията на Макларена беше много по-близка до карането на Ландо миналата година, че той трябваше да се адаптира и то след няколко поредни сезона в различни автомобили, не успя да го направи, карането му е различно от това на Ландо, спирането в завоите, аз мисля, че по време на някои от състезанията доста подробно говорихме през миналия сезон за това какво пречи на Дани. Сега с смяната на правилата, както видяхме при някои други пилоти, примерно Серхио Перес, получи допълнителна увереност, доста по-добре се адаптира към новата кола спрямо миналата година. Видяхме как рязко се промени с отношението на силите в Ферари. Шарл Люклер много по-удобно се почувства също в колата и взе сериозен аванс пред Сайнца. Миналата година Сайнц беше доста силен, доста близо, като престане до него. Даже мисля, че повече точки успя да вземе. И се очакваше, че сега с тази промяна, може би Дани ще успее да се адаптира по-добре и поне да бъде на нивото на Ландо, но не стана. И според мен пак връзката е в това, че има особена специфика в карането на Даниел, но той успява вече да промени стила си, да внимава и да постига по-добър резултат. Таланта му е на лице, напрежението от друга страна според мен е един спираш фактор, защото той все повече се страхува от това да не допусне грешка, защото тя вече може да бъде фатална и това сваля и скоростта му. Той просто е на една-две десети от минимум от темпото, което би могъл да има, ако кара малко по-освободено. Така че той е двустранен ефект и постепенно би трябвало да се отпусне, защото тези все пак прилични резултати, които постигна, с изключение на Канада, нали, където им се извини Андрея Зайдъл за колите, но и за цялата ситуация, хаоса, спиранията в бокса. Не знам, аз наистина очаквах доста повече от Макларен тази година и като конструкция, и като резултати, но трудно върви годината за тях, дано да успеят в така втората половина да постигнат по-добро време, а специално Даниел да се адаптира по-добре, да свикне с колата и да покаже този талант, който всички знаем, че притежава. Що се отнася до това дали ще го освободят, по-скоро мисля, че едва ли това ще се случи и просто скоро тая заплаха от страна на Зак Браун, че може да го освободи. Той Зайдъл я коментира наистина великолепно, като каза, аз не съм видял човек в моторния спорт, било механик, инженер, пилот, който като го поставиш под напрежение, той да работи по-добре. И когато го заплашиш, че ще го изгониш, не, няма такова нещо. Всеки дава повече тогава, когато отношенията са по-добри. Да видим как ще се развие сагата, защото пък от друга страна Зак Браун е големия шеф и ако той реши, може наистина да се намери някаква кауза и да го освободят, за да вземат, примерно, пилот от американските серии, знаете за кого става дума, и в крайна сметка там вече чисто бизнес нещата да изглеждат по един съвсем различен начин, защото и в Макларен вече има така американски съдружници, които имат интерес от един друг тип участие в отбора,
Да видим какво ще се случи. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.